И на финала в шеги за качки премина официалната пресконференция между Григор Димитров и Новак Джокович преди демонстративния матч в Арена София. Най-добрият сръбски тенисист, пък и не само сръбски, заяви, че с Григор са дългогодишни приятели и затова е обещал да дойде и да играе у нас, за да съберат средства за фондацията на Димитров, която помага на деца в неравностойно положение. Някои от въпросите на пресконференцията развеселиха Ноля и Гришо, като например какво ще правят след матча двамата. Имам достатъчно напрежение на игра срещу него, ако трябва сега да мисля след матча. Традиция, малко. Да, традиция. Традиционно. Това е дошла по традиция, така че измисля си нещо, имаме идеи. Имам идеи. Да. Мало традиция на музика, да. Мало. Луда по тебе, аз мало съм вежбал съм мало. Луда по тебе. Уговорили ли сте матчът вече? Уговорили сме след матча. Кога победи, плача. Пет плача вечер после. Еми, традиционно.